Здравейте, милички, както сте разбрали от заглавието, днешния клип ще бъде на тема смърфове. И ще ви покажа моята колекция от смърфове. И в края на клипа ще има и една изненада. Така че, ако ви е интересно или полезно по някакъв начин това видео, продължавайте да гледате. Така, ето това е къщичката на смърфовете. Така и отзад. Ето тук се пише смърфове. И ето тук има знакът на Lidl, както и ето отзад. Тук виждаме смърфиета, смърфурия, кутарака на нека, не знам точно как се казваше. И така отваряме ги. Тук пише стикерс. Също така. Ето така изглежда. Това тук е капакът. Разбира се, тук има една такава игра. Тук започва старта, тук е финал. И ето това, тук са стикитата, те са подредени. Разбира се, аз нямам ето това и ето това тук. Видите ги, нямам. Но нищо. Просто започна от тази редица, така ще ви карам. Първото, което е ето това стики, е смърф. Обикновения смърф. Той изглежда ето така. Ето това е татко смърф. Защото вече би трябвало да сте го виждали. Така. До него смърфиета. Не знам защо не се виждат. Чакайте, ето така. Така. Ето тук сега идва Гаргамел. Този е смърфът земеделец. Ето моя и картинката. Преминаваме в... Ето този, това е Бъки. Зайчето Бъки. Азраел. Непохватко. Видим този какъв е. Марморко. Кокетен смърф. Ето, даже тук го има кокетния смърф. И този е очилатият. Така, минаваме ето тук. Надолу тук, разбира се, имаме смърфът, който свети в тъмното. Не знам, чакайте, дали можете и вие да го видите. Едва ли може да се вижда? Ама, сега да видим. Мисля, че се вижда как съвсем леко свети в тъмното. Ето така. Да.
Добре, не може да се види, как свети в тъмното. Тук имаме после Смърфът музикант. Това е художникът. Той има отцапано тук по наследство. Ето тук на шапката. Крал Смърф. Той е златен. И тук вече имаме и калинката. Ето тук имаме Майтапчия. Дивият Смърф. Готвачът. Смърфът поет. Лилавият Смърф. И лакомчо. Така, само да махнем тези, които вече видяхте. И това са всичките смърфове. От тук първият до последният. Така. Като се стигна вече ето този и ето тая. Тези двата ги нямаме. Иначе всичко го давам. Стикетата ги даваха по 15 лева или колко там. Купка при 15 лева. И така. Да. И сега вече към изненадата. Ще направя отбори от 3 вида, 3 стила музика, в който вие гласувате и аз просто ще направя топ 10. Пишете вашия стил музика, който харесвате и съответната песен, която харесвате към стила. И стиловете са рап, как беше? Рап, да и рап, разбира се, английска и чалка. Разбира се, може да и кантри, който харесва. И така, не забравяйте да коментирате какъв стил и каква песен обичате, т.е. ви не харесва. Можете да коментирате, да гласувате до 15 юни, до 14 юни включително. И на 15 ще кача клипчето и може би вашата песен може да влезе в топ 10. Така, успех и това. Надявам се да ви е харесал клипа. Ако така, харесайте го, коментирайте и се абонирайте, ако смятате, че моите видеа ви допадат и искате да гледате такива видеа. И много ви благодаря за тези 1200 и няколко абоната. 260 и нещо бях. И така. До скоро. Чао, представи. До следващия път.